Здравейте, казвам се Владимир Добрев от Българското дружество за защита на птиците и днес ще ви представя работата ми, свързана с египетска лешояд по миграционния път. Не случайно и първия слайд, който съм сложил тук в презентацията, е слогата на всички организации, които участваха в проекта. Наистина най-мащабният проект за опазване на египетска лешояд в глобален мащаб, който обхваща три континента и множество държави на Балканите, в Близкия изток и в Африка и множество партньори по целия миграционен път, които допринесоха с различни дейности за опазването на този емблематичен вид. И като говорим за емблематичен вид, може би се питате защо точно се говорим за египетския лешояд и с какво толкова той е специален и с какво се отличава от всички останали. Ами, за тези, които за първи път се сблъскат с него, той е от групата на лешоядите, които реално изпълняват много важна функция в природата. Те са чистачите на природата и реално без тях екосистемите няма да функционират нормално. И освен всичко останало, той носи много висока културна стойност за много народи, не само на Балканите, но и по миграционния път. Египетска лешояд изпълнява и така има и специални културни ценности, които носи със себе си. Например, в съседните на нас държави от Балканите, Западните Балкани, както Гърция и в Албания, египетска лешояд се счита за предвестител на пролета. При нас тази функция се изпълнява от белия щъркел, а в Албания и в някои части от Гърция това е египетска лешояд, наричат го още конят на куковицата. Местните жители считат, че пролетта идва на крилата на египетския лешояд. На други места той е част от такива от специални ритуали или от въздушни погребения в по-висока част от ареала на вида. Да не забравяме една такава негова много специална суперсила. Това е, че той е единственият мигриращ лешояд в Европа, което го прави от една страна го излага на много повече опасности от всички останали видове лешояди, които срещат в Европа, тъй като той прекосява огромни разстояния. След малко ще се говорим за това. Но също така, заради това, че мигрира, той се среща и с много, прекосява много държави и реално в различните места, на които ходи или през които минава, той се среща с различни опасности, прилита през различни места, също така спира на различни места и отгоре всичкото го прави за изключително малко време, т.е. той успява да прекоси огромни разстояния за минимално време. Той е един атлет, буквално атлет сред себеподобните си. Поради тази причина египетска лешояд е световно застрашен вид, което означава, че популацията му в световен мащаб намалява с бързи темпове. И тук може да видите на тая карта разпространението на вида на карта на света. Общо взето се среща от най-западните части на Европа, Испания, Португалия, Канарските острови, като видът е разпространен чак до далечните части на Азия, като говорим за Монголия, например, Казахстан и така нататък, Индия. Огромна част от популацията на вида се размножава в северните ширини на ареала, т.е. в Европа, в Азия. И тези птици мигрират обаче два пъти през годината. Един път към зимните квартири, които се намират на юг. Най-често това е Сахелския пояс в Африка или Арабския полуостров. А други птици има, а други популации на египетска лешояд са и седентарни. Или с други думи казано, са такива, които не мигрират и прекарват целогодишно на едно място. Това са най-често такива островни популации, като тази на Канарските острови. Има една така голяма популация на остров Сокотра, който е в Индийския океан, и още някои от такива малки, по-малки островни популации, като на остров Масира, Кешим и така нататък. Какво се случва обаче на Балканите, в тази част от ареала на вида? На Балканите, за съжаление, състоянието на египетския лешояд не е цветущо и през последните около 40 години или няколко десетилетия се наблюдава много, много силен и бърз спад в числеността на популацията му, което се дължи на различни причини.
И това е една от причините той да е на ръба на изчезването от Балканския полуостров. Тук на графиката може да видите, че през последните 30 и няколко години популацията му е намаляла с повече от 80%. Т.е. в миналото той е бил широко разпространен навсякъде. В днешно време срещам няколко изолирани места, или така както ги наричам ние клъстъри. Малки зони по Балканския полуостров пръснати, където вида оцелява. Именно и това е причината да предприемем решителни мерки за опазването му, като с гордост може да кажем, че общо взето България е двигател на опазването на египетския лешат не само в България на Балканския полуостров, но и по целия миграционен път и в местата, където вида зимува. Как се случва всичко това? След забележителния спад на вида през последните десетилетия, реално някъде през 2003 година, Българското дружество за защита на птиците започва първия проект за опазването на египетския лешояд, като той включва няколко дейности, които са основно свързани с установяване на числеността на вида и точно колко много е намалял. Поради продължаващия спад през годините, през 2011 година, всъщност започваме първия лайф проект за египетския лешояд, който беше фокусиран основно в България и Гърция, които се считаха за основните места, където вида се е запазил. Като към момента на започване на проекта в Гърция, например, нашите партньори там считаха, че в страната са останали поне 50-60 двойки. За съжаление, обаче, още първата година разбраха, че в Гърция са останали едва 15 двойки от вида. В България по това време бяха някъде близо 30, което на практика постави доста по-драматична картина от тази, която очаквам. Вида се беше стопил повече от предполагаемото и места, където се считаше, че има по-запазена популация, се оказа, че той е на прага на изчезване, както в Гърция. Подобно се оказа и ситуацията в Албания и Северна Македония. И реално между 2012 и 2016 година в рамките на лайф проекта, първия лайф проект, който беше фокусиран върху България и Гърция, установихме основната цел беше да разберем причините, поради които намалява вида. И в края на проекта в 2016 година разбрахме, че каквито и мерки да се предприемат за опазването на вида само в местата за зимуване, невъзможно да бъде спасен невъзможно да бъде спасен поради простата причина, че половината от живота си вида го прекарва на други места, извън местата за размножаване в България и Гърция. Беше причината 2016 година, всъщност през 2017 да започнем следващия лайф проект за египетския лешат, който вече обхваща почти всички държави по миграционния път на вида в Близкия изток и също така основните места, където видът зимува в Сахелския пояс на Африка. Картинката, която ви показах в началото, както споменах, видяхте колко много партньори и в различни държави, реално това са 22 партньора в 14 държави, които са обединени с основната цел да предпазят изчезването, да всъщност да предотвратят изчезването на египетския лешат от Балканите и също така да подобрят в световен мащаб тенденцията в числеността му по източно-средиземноморски миграционен път, а също така една от основните цели на проекта беше активно управление или менеджмент на популацията с цел възстановяването й, не само в местата на размножаване на Балканите, но също така и на местата, където видът се струпва да зимува, местата, през които видът минава и всъщност където среща основните заплахи, които са причина за спада в популацията му. Затова и общо взето усилията бяха разделени в няколко стъпки. Извинявам се. Първата стъпка реално оценка на заплахите по целия миграционен път и всъщност да бъдат открити местата, където видът страда от най-висока смъртност. Тук основните дейности бяха свързани, които започнаха в рамките на първия лайф проект, бяха свързани с маркирането на възможно най-голям брой птици. Сателитните предаватели също са ключа към установяването на заплахите и
реално без тяхното прилагане невъзможно да разберем къде вида, къде египетския лишац загива, кои са основните причини за него. Поради тази причина и в рамките на първия лайф проект бяха маркирани множество египетски лишари, които ни дадоха насоки къде може да фокусираме усилията си в рамките на следващия голям проект за египетския лишат, за който след малко ще ви разкажа малко повече детайли за някои от основните дейности, свързани с спасяването на вида. Следващата стъпка, всъщност която предприехме в рамките на големия лайф проект за опазване на египетския лишат, е мониторинга на дейностите, т.е. мониторинга на ефекта от дейностите. Искахме да разберем дали това, което правим в местата за разложаване по миграционния път и там, където египетския лишат зимува, всъщност оказват някакво въздействие върху числеността на популацията. Т.е. да разберем дали това, което правим, има смисъл от него и дали се получава нещо, дали реално нашите природозащитни дейности имат реален ефект върху популацията на вида. За тази цел, в рамките на проекта бяха въведени няколко мониторингови схеми. Едната от тях беше свързана с миграция на с всъщност с отчитане на числеността на популацията на вида, която мигрира през две основни места с тесен фронт на миграция. Едно такова място е в Турция, в южната част на Турция, а друго подобно място, на което беше основана такава точка за мониторинг на числеността на популацията, беше в Египет. През тези две места реално изтичат, в кавички разбира се, по-голямата част от птиците, които се движат между местата за зимуване и местата за размножаване. Тоест, това са две места, на които ако има добър мониторинг, в продължение на няколко години може да се проследи как се променя числеността на птиците, които минават през тези места. И реално за по-дълъг период от време може да даде много ясна идея за това как се движи числеността на вида. Тъй като в България и изобщо на Балканите мониторинга на гнездящите двойки е изключително добър, но за съжаление това не е валидно за останалите места, където вида се размножава по източно-средиземноморския миграционен път. И реално единственият начин да се проследят промените в числеността на вида точно на такива места с тесен фронт на миграция, където минават по-голямата част от птиците, когато мигрират. Например, известно е, че преди повече от 100 години над Босфора в Истанбул са минавали хиляди египетски лешояди. В момента тези птици ги няма. Извода е, че за тези повече от 100 години числеността на вида на Балканите, откъдето са идвали тези птици, преминавайки над Истанбул по време на миграция, реално се е стопила. На същия принцип бяха избрани такива точки по миграционния път, където по същата логика да следим числеността на вида. Други схеми за мониторинг, освен отчитането на птиците по време на миграция, бяха приложени и в местата за размножаване и основно на Балканите, и бях свързан с отчитане на броя на заетите гнездови територии, гнездовите параметри и така нататък, за което ще ви разкажа малко по-късно. Също така, такива мониторингови схеми, свързани с събиране на данни за смъртността на птици, бях създадени на други места, например в пазарите за животни или така наречените черни пазари в Нигерия, където се предлагат различни части или по-скоро останки от различни видове, не само птици, и там се търгува с тях, като те се използват при различни ритуали, използват се за лечение, и тези черни пазари, нуждата от те да се захранват с птици и с други животни, една от основните заплахи за вида в тази част на света. И третата стъпка беше свързана с приоритизиране на и таргетирани действия спрямо различните заплахи на различни места от миграционния път. Било то в местата за разложаване на Балканите, по пътя на миграция или в местата, където зимуват птиците. И по този начин усилията на различни партньори в проекта бяха насочени
към решаването на конкретни проблеми в различни части от ареала на вида по източно-средиземноморския миграционен път. Тук може на схемата образно да видите как са разпределени основните заплахи за вида в нашата част от света. Едните са свързани с на Балканите един от най-сериозните проблеми е може би най-сериозен проблем е използването на отрови и отровни примамки. Също така, много птици по време на първата миграция се дават в морето. Това са основно млади птици. Това са основните проблеми, с които бяхме заети всички партньори на Балканите да решаваме. По миграционния път един от основните проблеми е свързан с убиването на птици. И също така със смъртността на птици по електропреносната мрежа и използването на различни ветеринарно-медицински препарати. Това във връзка с и няма да правя да отварям големи скоби, но лекарства, с които се третират животните, които след това стават храна на лишаите, реално оказват влияние върху здравословния им статус и са причина за смъртност на много места в ареала на вида и не само за египетския лишояд е валидно това, но и за други видове лишояди. В Африка или Сахелския пояс, където зимува балканската популация на вида и не само балканската, но и тази от Близкия изток, основните заплахи са свързани с използването на птиците в различни практики, основно практики, които са свързани с, да кажем, вуду магии, с това, че хората вярват, че консумирайки части от лешояди, например, виждат в бъдещето от този тип заплахи. Друга голяма заплаха в местата за зимуване, това са ударите от електрически удари от стълбове. Най-често това е проблем в източната част на Африка и на Сахелския пояс. Също така, друг голям проблем, разбира се, за египетския лишад в местата за зимуване е използването на отрови. Както казахме в началото, това е една най-сериозната заплаха за всички видове лишояди в световен мащаб, не само за египетския. Но, за съжаление, и поради това, че той мигрира, отравянето и използването на тези примамки реално са огромна заплаха за него, не само на едно място, но на всички места, през които той минава или където той зимува и прекарва време и се храни. На база на гореспоменатото и таргетирането на различни заплахи в различни места, където вида зимува, размножава или минава. Природозащитните дейности и опазването му бяха насочени в няколко основни посоки. Едното е, първата, разбира се, и най-логичната е обирането или особено по отношение, когато говорим за борба срещу отровите, който е основен проблем както казахме, не само в местата за размножаване, но лобирането и приемането на различни планове и стратегии в отделните държави, които са насочени към борбата с незаконното използване на отрови и отровни примамки, е ключова дейност, която беше изпълнявана основно във всички балкански държави. В тази връзка трябва да спомена и дейности, които освен нашия проект бяха подпомагани антиотровни дейности, които освен нашия проект бяха подпомагани от още няколко проекта, които работят на територията на Балканския полуостров. Освен приемането на различни планове и стратегии в България, Македония, Албания и Гърция, например, бяха постигнати някои подобрения на законодателството, особено в Албания. Друга посока по отношение на борбата с отровните примамки беше свързана с повишаване на капацитета на различни служители от държавни институции, неправителствени организации, организирането и провеждането на различни обучения, свързани с борбата с отровите.
Също така, наред с обученията и промените в законодателството, бяха раздавани и предоставени различни материали на както на местни жители, на местни поддръжници, така и на институции и различни представители на, да кажем, на полицията, горски и така нататък. Друга посока за работа свързана с борбата с отровите и превенцията и по-конкретно работа с местните общности. Тук тя беше насочена основно в балканските държави, беше насочена и свързана с създаването на такава мрежа от местни сътрудници в рамките на проекта, или това са местни хора, с които поддържаме по-близки отношения. Те стават част от една такава мрежа и официално подписват споразумения, с които това, на което се съгласяваме в споразумението, ние им помагаме, когато те имат проблеми да кажем, с хищници и така, с хищници или имат нужда от съвети, от помощ за да предпазят стадата си или да кажем, имат нужда от кучета. В замяна ние им предоставяме тая цялата помощ възмездно, а те в замяна ни връщат информация и от друга страна поемат ангажимент да пашуват, да отглеждат животните си без да използват каквито и да било други средства за борба с хищниците. Такива в рамките на България, Гърция, Македония и Албания бяха в мрежата влязоха повече от 250 човека. Друга основна антиотровна дейност на Балканите бяха екипите с кучета за борба с отровите, основно действаше в Гърция и нашия екип тук в България. Огромни усилия, които положиха кучешките екипи последните 5-6 години, помогнаха за изчистването на множество, на стотици отровни приманки, които бяха открити с кучета, основно в Гърция, където проблемът с отровите е най-сериозен. Също така в България в доста случаи нашия кучешки екип участва в разследването и в разкриването на доста отровни приманки. Знаете, предполагам, повечето от вас, повече случаи на отровени, които последните 6-7 години се случиха тук в България. Също така в друга дейност, свързана с която има пряка връзка с борбата с отровите, са площадките за подхранване на египетските лошади. Това са такива площадки, които в рамките на проекта изградихме в всички балкански държави, където видя среща в Албания, в Гърция, в Македония, в България. 11 площадки общо, които реално покриват 50% от популацията на вида в Балканите. И идеята за тези площадки е осигуряването на безопасна храна, която лишаите лесно да намират и да избягват по-дългите курсове до по-отдалечени места и всъщност да увеличават риска от това да намерят отровна приманка или лоша храна. Като може да кажем за тези площадки за подхранване, независимо дали са от тип малки площадки, като тези, които изградихме в рамките на проекта, или са големи площадки, или така наречените ресторанти за лешояди, те си остават такъв традиционен и много популярен и ефективен метод за това да се осигурява безопасна храна за лешоядите и да се предотвратява отравянето на птиците. Наред с всичко, разбира се, беше създадена такава база с данни за случаите на отровяне на Балканите, която активно се използваше за комуникация с местните власти, с различни институции при случаи на отровяне. И също така карта е много полезна от гледна точка на това, че създава много добра представа за това къде проблема с отровите е огромен. Ако влезете на нашия сайт, картата е там активна и може да видите, като отворите, ще видите, че в Гърция, например, случаите на залагане на отровни приманки са най-много и там съответно най-много случаи на отровени тук на Балканите. По отношение на обезопасяването на опасни линии за египетска лошадица и за всички мигриращи птици, в рамките на
проекта Нова надежда за египетския лишат на нашия голям лайф проект, обединяващ усилите на толкова много държави, бяха постигнати доста значителни успехи. Един от тях беше свързан с подписването на меморандум, който обхваща различни държави, които се задължават реално да предприемат различни мерки за обезопасяването на електропреносната мрежа. Също така бяха в рамките на проекта бяха проведени различни и промотирани различни такива ръководства с най-добри практики за изолиране на стълбовете, като това беше част от една така по-голяма кампания, в която бяха обединени усилията на различни проекти. И междувременно в директната полза от проекта по миграционния път беше изолирането на повече от 1600 стълба в няколко ключови места по миграционния път, като места в Йордания, в Етиопия, в Саудитска Арабия, а също така и на Балканите, където традиционно изолирането на стълбовете вече е популярна дейност и се извършва на доста места. В България сме много активни и бих казал водещи в това отношение на Балканите с много добри примери за сътрудничество между неправителствени организации и електроразпределителните дружества. По отношение на мерки свързани с незаконното преследване и убиване на птици по миграционния път и в местата за зимуване и размножаване. Отново усилията бяха насочени в няколко посоки. Едната е свързана с лобирането и така наречените пътни карти, които бяха изработени в Близкия изток. Или това са, с други думи, това са стратегии, които различните държави приемат и в които са набелязани основните стъпки с и действия, с които могат да борят и да създават превенция по отношение на незаконното преследване и убиване на птици. Тук в тази посока, друга посока на действие беше и прилагането на законодателство и различни дейности в борбата срещу незаконното убиване и преследване на птици. Като такива бяха, например, създаване на антибраконьерски екипи в Ливан, където проблема е много сериозен и огромен поток от мигриращи птици, включително и нашите египетски лишади, минават през Ливан, където ги демнат обаче различни, т.е. много хора по време на миграция стрелят безразборно по всичко, което лети. И това са една огромна цедка за всички мигриращи птици. И там такива екипи действат на активния период на миграция. Тези екипи от хора обикалят местата, които са се известни там, където се стреля и се опитват да предотвратят или да изместят хората, които стрелят от тези места, за да съответно за да намерят риска от убиване на птици. И една вметка тук, наш египетски лишат от България, например, беше застрелян над Ливан, точно от такива хора, които седят над столицата на Бейрут и стрелят по всичко, което лети. Така че може да се представите колко често се случва. Там загиват буквално стотици хиляди птици всяка година. Отделно в борбата в по отношение на борбата с незаконното убиване бяха конфискувани 10 птици в рамките на проекта. Птици, които идват от частни колекции или които са ловени. Защото те хора там не само стрелят, но и лавят птици в мрежи и по различни способи. Също така бяха обучени експерти за борба срещу незаконното убиване и преследване на птици, както и ангажирани различни рейнджери и обучени в Близкия изток. Тук може да видите, те са над 500 в различни държави в Близкия изток в рамките на проекта. По отношение на превенцията, отново работа с местните общности беше на фокус в тези места, като над 5000 местни сътрудници бяха ангажирани в Нигерия. В Нигерия, както споменах, основният фокус на проекта, основните дейности бяха свързани срещу първо оценката на мащаба на използване на птици, на лешояни птици на тези пазари, за които споменахме, където се търсят различни животни, които се използват за различни практики от традиционни лечители. И втората стъпка беше всъщност контакта и работа с местни съдружници, тези хора, които, тъй като там обществото работи на племенен принцип,
имат водачите, определят и правилата и порядките и традициите, в които са живеели. И ако тези хора бъдат достигнати и те могат да бъдат, тяхното мнение може да бъде променено и те да бъдат убедени в това да изоставят практики, в които се използват птици, могат да бъдат променени и порядките и традициите на самите общности. И затова именно тези хора бяха цел на нашите партньори в Нигерия. И достигането до тях оказа доста добър ефект, тъй като с мониторинга, който водихме на пазарите, където се предлагат тези частици, за в рамките на проекта се забеляза намаляване на предлагането, и то значително на части от лешояди, не само египетски, на тези пазари. Разбира се, това е една практика, т.е. подмяната на използването за традиционна медицина на части от животни с растителни субстанции е една алтернатива, която всички работещи организации и проекти в Африка се опитват да убедят тези местни хора, които водят практики там, да направят. Тоест, предлагаме ние това, което предлагаме на тях, е да подменят използването на животни с използването на растения. И по този начин да намалим не само предлагането, но и търсенето да кажем, на пера, на глави от лешояди и така нататък. Всичко, което може да си го представите, там се предлага във всякаква форма. Друга мярка по отношение на борбата с незаконното убиване и преселение на птици е, както казах, не само тя се случва не само на такива места, където този проблем е огромен, както са Близкия изток, където се стреля, или там, където се ловят птици в Африка, особено в Нигерия, но и в България. При нас също има проблем с отстрела на птици. Не случайно и това е доста добре видимо последните няколко години. Имам вече доста случаи на египетски лешояди, на черни лешояди, които са застреляни от бракониери, и то в птици, които примерно са част от програмата за подсилване на популация на египетския лешояд, птици, които се реинтродуцират в рамките на, говоря за черни лешояди, които се реинтродуцират в рамките на няколко проекта, птици, които загубихме последните няколко години, точно заради незаконен отстрел. Една от основните дейности при нас в България, свързана по отношение на превенцията на този проблем, на тази заплаха, е свързана с охраната на гнезда по време на в България, по време в периода на излитане на младите птици, когато те са най-уязвими, а също така и някои от гнездата и в целогодишно. Това са най-често гнезда на египетски лешояди, които са много близо до населени места, които са изложени на човешко безпокойство, и в район където има доказани случаи на отстрел на египетски лешояди, независимо дали са двойки или отделни индивиди. Такъв сериозен проблем имаме, например, в Северна България, в едно от ядрата на египетски лешояд, последното останало в тази част на страната. Но за това малко по-късно пак ще се върнем, като си говорим. Сега се връщам пак към проекта. Разбира се, работата с толкова много партньори по целия миграционен път е рискова и никой не може да бъдат предвидени резултатите, дали това, което правим в този голям мащаб, ще доведе до желания резултат, именно стабилизиране на балканската популация на вида и изобщо на числеността на вида в нашата част от ареала по източноземноморския миграционен път. Затова и за да сме сигурни, че освен преките природозащитни дейности в различни места от ареала, за които вече споменахме, като площадки за подхранване, всички стратегии и планове за борба с отровите, кучета за борба с отровите, изолирането на стълбовете, борбата срещу с традиционните лечители в Африка, които предлагат части от или цели трупове на лешояди, за да един вид резервен план беше насочен и към да ни разчитаме основно на тези дейности по миграционния път, а също така и да допринесем и по някакъв начин за самата популация. По един начин
един вид изкуствено да се опитаме да увеличим нейната численост, като внасяме допълнително птици. И във вторият на мисли, нашия резервен план, който също е свързан и с стратегията за опазването и за запазването на вида не само в България, на Балканите, но това е именно програмата ни за подсилване на популацията на вида, чрез освобождаване на птици в дивата природа, за което ще говоря малко по-подробно след малко. Разбира се, огромният проект по целия миграционен път, както споменах, най-голямата природозащитна инициатива за египетския лешояд, няма как да мине и без различни комуникационни дейности, които изпълнявахме буквално мащабно в много държави. И бяхме обединили в няколко различни кампании. Едната се наричаше Лети с египетския лешояд. И общо взето стигнахме до 25 милиона човека в 8 държави по целия миграционен път. И тази кампания бе свързана с организирането на различни събития по протежение на миграционния път. Друга голяма кампания, в която се включихме и която поддържахме в рамките на проекта, се нарича Миля за египетския лешояд. И в тази кампания, подобно на предходната, участвахме в различни маратони, които се провеждаха по миграционния път, като идеята за това нещо е да бягаме заедно с египетския лешояд и да сравним, т.е. да един вид да ангажираме хората да изпитат усилието, което египетските лешояди изпитват при миграцията, изминавайки огромни разстояния и съответно включването на голям брой хора в такива различни маратони по миграционния път. Тук традиционно се включихме в различни маратони, които се провеждат на Балканския полуостров. Също така голямо постижение беше и участието в големия етиопски маратон, където участваха много хора. Друга комуникационна дейност се изпълнява в рамките на проекта, беше свързана с Международния ден на лешоядите и Денят на мигриращите птици. Традиционно събитие, които се провеждат в световен мащаб. И при нас фокуса беше, разбира се, върху египетския лешояд и празнувахме вида с различни събития в рамките на тези дни, които са проведени общо в 12 държави, са в рамките на 121 събития и успяхме да достигнем до близо 900 000 човека в рамките на проекта. Образованието също е много важен компонент, който се опитахме да засегнем в проекта и да достигнем до най-важната част от хората, подрастващите, с различно образователна програма, която успяхме да приложим в 90 училища в 6 държави и беше насочена към най-младите, както споменах, и като им разказахме за египетския лешояд, за това колко ценен и важен е вида, колко е рядък и колко важно той да се опазва, наред с всички останали видове птици и генерално опазването на природата. Но връщам се малко по-обстойно вече към резервени вариант, за който споменах преди малко, или така наречената програма за подсилване на популацията. Наистина, прилагането на различни мерки по целия миграционен път в много държави е супер предизвикателно. Обаче по някакъв начин не е достатъчно, защото, за съжаление, в темпа, с който популацията на вида намалява, не може да бъде компенсирано от производителността на вида и всъщност от ефекта, който всички мерки по миграционния път биха дали в бъдещ период от време. Всички природозащитни дейности по миграционния път, техният ефект няма как да дойде на следващата година. Тоест, той има кумулативен ефект и би се усетил след известно време. И в този ред на мисии в контекста на бързо намаляваща популация на Балканите, естествено беше предприемането на такива по-сериозни мерки, а именно подсилване на популация, внасянето изкуствено на индивиди, с които да допринесем за нейния ръст. Както казах,
тя е свързана с два основни стълба в нашата стратегия, като на първият е свързан с смекчаване на заплахите по миграционния път и повишаване на преживяемостта, а също така и програмата за подсилване или за подсилване на египетския лешояд цели или целеше освобождаването на две птици за период от 20 години. Самите числата, които виждате тук, не сме ги сънували и сме се събудили със страхотния ден на следващия ден. Те са възможни. Предвиждането на развитието на една популация на един вид реално може да се прогнозира и да се моделира. И преди да установим програмата за подсилване на популацията на египетския лешояд, създадохме такъв модел, който подсказва какво се случи с популацията на вида при различни сценарии. Като сценариите са следните. Тествахме комбинирания ефект от освобождаването на птици в популацията на вида с повишаването на преживеността на индивидите в популацията. По какъв начин те ще в бъдещ период от време ще въздействат върху числеността на популацията. Целта на самия модел беше да намерим най-добрата формула, която да съчетава определен брой птици, които да освобождаваме през годините, съчетан с определен ръст в темпа на определен ръст в популацията на вида. Търсихме точната комбинация в тая формула, която ще подсигури оцеляването на нашата популация. И от модела, ако се вгледате по-внимателно, ще видите различни сценарии, за които споменаха, разиграни. Този, на който не се спряхме обаче, е освобождаването на 9 птици за период от 20 години и повишаване на преживността с 6% на популацията. В този сценарий всъщност осигурява преживеността на нашата популация и на популацията на балканската популация на вида в бъдещето. В противен случай тя ще изчезне в рамките на следващите 50 години. Един вид без освобождаването на птици няма как нашата популация, каквото и друго да се прави, няма как да оцелее. И това беше естествена стъпка в нашата стратегия за опазването на вида на не само България, на Балканите. България след малко ще по-нататък в презентация ще видите каква част от популацията на вида държи. Три основни метода в началото тествахме, за да видим кой от тях дава най-голяма ефективност при освобождаването на птици в природата. Програмата за подсилване на популацията е разработена за България и за Гърция, но птици за момент се освобождаваме само в България. Причината е, че в България в източно допис се намира сърцето на балканската популация на вида и това е най-логичното място, където могат да се освобождават птици. Разбира се, за да докажем, че е подходящо освобождаването на птици, беше направено доста така сериозно генетично проучване, за да видим дали ще има някакъв ефект и какъв ще е ефекта от внасянето на птици с различна кръв. Оказа се, че нашата популация все още има доста високо ниво на разнообразие на гените, което е добре. Също така, при тестовете внасянето на птици от други популации не показаха сериозен ефект върху нашата, което означава, че донорна популация може да бъде всяка една популация в Европа, но препоръчително най-близката, най-подходяща за тази цел е турската популация или такива птици, които имат балкански произход. Трите метода, с които започнахме, които тръгнахме да тестваме, за да преценим кой е най-добрият и с кой може да продължим самата програма за подсилване на популацията през следващите години, бяха следните: изкуствено гнездо, приемни родители, отложено освобождаване. С по няколко думи за всяка, сега ще разкажа за всеки един от трите метода. Но първият въпрос е откъде вземем птици, които освобождаваме. По два начина. Единият е от размножителни центрове и зоопарк, където се размножават двойки египетски лешояди. В България това е център на нашите партньори от Зелени Балкани, които имат три двойки. И други птици идваха от няколко други зоопарка в Европа, в един от Австрия, също така в Чехия, един зоопарк в Испания.
Това са двойки в тези зоопаркове, които се размножават и които имат балкански произход. Тоест, възрастните птици по някакъв начин дали са били разменени с друг зоопарк или са били ранени и пренесени там, те са с балкански произход и съответно птиците, които произвеждат, имат балканска кръв, което е идеален за нас вариант. Втория начин по който птици идват в програмата за възстановяване е са такива птици, които реално изземваме от гнездата на египетския лешояд в България, но в рамките на строй критерии, които сме заложили в програмата, в стратегията за подсилване на вида, която е един документ доста голям, който може да намерите на сайта ни, където са упоменати рамките на програмата за подсилване, при какви условия се извършва и така нататък. Няма да влизам в подробности, но тези птици, които вземем от гнездата, са в повечето случаи са птици, които са излюпени много късно и които, напускайки гнездата, няма да има шанс да оцелеят, тъй като няма да има с кой да мигрират или пък съответно няма да могат да намерите храна и ще излетят много късно и няма да могат да се адаптират и рискови птици, които прибираме. Обикновено имаме по една-две такива на година. И тези птици отиват в спасителния център и на следващата година биват адаптирани и освобождавани в рамките на програмата за подсилване на популацията. Връщам се обаче към трите метода, с които тръгнахме да оценяваме, за да разберем този, който ще е най-подходящ за нас. Първият е метода на изкуственото гнездо, или при този метод птици се вземат от млади птици, излюпени тази година, се извеждат в дивата природа, в място, което е пригодено, изглежда като гнездо или е старо гнездо в нашия случай. Те там престояват няколко седмици, внасят се в самото изкуствено гнездо, когато са на 40-50 дни. И престоявайки определен период от време, който упоменахме, те бъдат освобождавани. Разбира се, преди освобождаването на всяка една от птиците, птиците се маркират задължително с предавателя, за да знаем какво се случва с тях. Иначе не бихме могли да оценим каква е преживността на тези птици. Тук на картинката виждате, че преживеността при този метод е едва 22%. Уточнението тук е, че тази преживяемост е през първите 6 месеца от живота им. Защо през първите 6 месеца от живота им? Счита се, че при египетския лешояд, и не само и при други видове е така, но първите 6 месеца, особено при мигриращите птици, са най-рисковите в живота им. Тоест ако те успешно успеят да извършат първата си миграция, вероятността за оцеляване, преживяемост при тях се увеличава всеки следващ месец. Но това е критерий, който сме заложили в програмата за подсилване и там е доста добре обяснено защо точно. Следващия метод, който тествахме в рамките на проекта, това са приемни родители или начина, по който се извършва този тип освобождаване птици, излюпени на затворен, се подлагат под диви двойки египетски лешояди. Имаме такива 4 освободени до момента, като преживеността на тези птици през първите 6 месеца от живота им е 50%, което е добра преживяемост, но самия метод има доста ограничения. В подробност няма да влизам и затова не е много добре, не е широко приложим за нашата стратегия за възстановяване на вида. И последният метод, който тествахме, се нарича отложено освобождаване, с който до момента сме освободили 21 малки от 2018 до 2023. Той показва изключително добра преживяемост на птиците, 68%, която е почти такава е преживеността на дивите млади птици, които излизат от гнездата. Като тези 21 освободени до момента, 46% от тях се върнали поне веднъж до местата за освобождаване. Това беше метода, който след тестването първите 3 години избрахме да прилагаме до края на програмата за подсилване на популацията, тъй като показва най-добра успеваемост в сравнение с останалите методи до момента. Веднага се връщам и във вторият на мисли, след като говорихме вече за глобално за проекта и за основни дейности, които са извършени в местата за размножаване, там където мигрират по миграционния път и местата за зимуване, след като разгледахме и резервния план с програмата за подсилване, тази програма, която осигурява и оцеляването на популацията на Балканите в известен смисъл. Сега ще разгледаме набързо и какви са ефектите върху балканската популация. Дали това, което правим в рамките, или което сме правили в рамките на проекта, има ефект и дали
рестокинг програмата и програмата за подсилване на популация на египетска лешат са оказали някакъв ефект върху нея за последните 6 години. Тук пак този слайд се го сложих нарочно, просто да ви припомня колко спад, темпът на спад на популацията в България, на Балканите през последните повече от 30 години. Тук виждате, че продължава до към 2012 година е графиката. След малко се ориентирате защо. Тук друга карта на друга графика, т.е. други карти, на които могат да видите различни места по миграционния път. И на Балканите, също в Африка, където птици за египетските лешари загиват поради различни причини. Пак повтарям, че един от основните методи за установяване на смъртност при египетските лешари и трупването на качествени данни, това е маркирането на птици с сателитни или GPS-GSM предаватели, двата вида сме ги ползвали през последните 13 години. Просто препратка бърза, различни продължителни дейности в целия ареал на действие на проекта, ако така мога да се изразя. Те са възможни. За съжаление, нямам време да вляза във всяка една от тях в детайли, но след това, ако имате въпроси, мога да се опитам да отговоря максимално изчерпателно. И връщаме се и на мониторинга или методът, с който установяваме ефекта от нашите дейности по целия миграционен път върху балканската популация на вида. Мониторинга е проследяване на броя на заети гнездови територии, на броя на двойките през годините, както установяване на основните гнездови параметри на популацията, които ни дават информация за това, в каква посока тя се движи. Тук може да видите, че тук на тази графика има сравнени гнездовите параметри на популацията на египетска лешат на Балканите за два различни периода. В рамките на първия Life проект за опазване на египетска лешат, който действа само в рамките на Балканите, и 2017-2022, това е периода на действие на големия проект, за който преди малко говорихме, по целия миграционен път. Като тук по отношение на гнездовите параметри на вида, традиционно при нас на Балкан той е с доста високи стойности и може да видите, че в рамките на Life проекта за египетска лешат по миграционния път, тези параметри, стойностите им леко се повишават в сравнение с предходния период, но не е значително. Но това, което е по-важно и на което съм акцентирал тук в слайда е, не случайно съм сравнил няколко години, тук може да ги видите на графиката в ляво и горе. Това са броя на заетите територии, броя на нетериториалните двойки в няколко различни периода, т.е. в три различни години, 2012, 2018, 2022. Между 2012 това е момента, в който започнахме първия проект за египетски лешат в България и Гърция. 2018 е момента, в който започна другия проект, големия по миграционния път. И 2022 е годината, в която приключи този проект. Аз нарочно съм ги избрал, за да мога да демонстрирам това, което искам да ви покажа. Първото е, че може да забележите, че между 2012 и 2018 година е 24% спада в броя на заетите територии, а 31% спада в броя на двойките на балканската популация. Обаче след 2018 година, между 2018 и 2022, може да видите, че нещо определено се е случило, което се вижда по-ясно на тази графика. Тук съм започнал даже малко по-отрано. 2017 до 2022 може да видите, че броя на... Тук са по държави, но генерално броя на заетите гнездови територии в ляво, горе, и броя на двойките долу в дясно на египетска лишая на Балканите не се променя. Тоест имаме едно плато или един вид стабилизация на популацията на Балканите. Тази стабилизация или темп на нарастване забележим от тази графика. Пак сравнение между двата периода. Единия в рамките на първия проект за България и Гърция и след това в рамките на следващия проект. Темпът на нарастване на Балканите се променя с 6,9% в положителна посока и нараства над единица. Всяка една стойност над единица в този показател означава, че популацията на вида е стабилна или нараства. Тук е още една графика, за да демонстрирам стабилизацията за стабилизация на популацията на Балканския полуостров, на египетския лешояд. Може би, че след 2018 година има едно плато. А това плато, което преди малко се опитах да ви начертая в предните графики, в което се забелязва, че числеността на популацията на египетския лешояд не намалява, напротив, показва една тенденция на стабилизация и дори лек ръст.
тук с червената стрелкичка съм сложил точката за 2023 година, в която бро и на заетите гнезови територии на двойките египетски лошари на Балканите е по-висок в сравнение с предходните години. На още една карта на разпространението, след малко ще се опитам да ви обясня каква е причината за стабилизацията и с какво се го и с а, по какъв начин, по какъв начин съдим за нея. Тук набързо да, като говорихме за тия клъстери с популация на египетска лошад на Балканите, виждате, че в миналото широко разпространен буквално вероятно хиляди двойки по целия Балкански полуостров. Това са реално това числеността на вида към днешния момент с няколко клъстера, такива центрове, където вида оцелява. Най-големият може да видите, че е в България, в Източно Родопи с 27 двойки в България и в Гърция, взети заедно. Признаците за стабилизация. Освен графиката, която видяхте и може да проследите как числеността търпи плато последните след 2018 година, последните няколко години наблюдаваме нови заети територии, т.е. такива гнезда, които никога преди това не са били заемани или не са били известни да са били гнездовища на египетския лошояд. Също така последните няколко години наблюдаваме заемане на стари и изоставени гнездови територии на вида. За пръв път последните 2 години имаме сформирани двойки с участие на птици от програмата за възстановяване. Т.е. птици, които сме освободили в рамките на програмата, създават двойки, което е огромен успех за всички нас. И за първи път от много години насам, за първ път виждаме сформирането на нови двойки, заемането на нови гнездови територии. За нас това е, за всички нас, които сме в проект, това е огромна радост, защото е, ако сте наблюдали 20 години как един вид изчезва пред очите ви и почнете да забелязвате проблясъци в края на тунела, това е начинът, по който усещането е невероятно. Също трябва да отбележим и броят на нарастването на броя на свободни птици през последните години. Това са птици, които не участват в двойки, не са по-овозрели, все още не са размножават и техният брой нараства. Основно това се дължи на освободените птици в Източно Родопи, но също така и повишената оцеляемост на преживяемост на млади птици, излетели от гнездата, намира отражение в тези числа, които са предоставени тук на графиката. Преживимостта на възрасти на млади птици всъщност следим по различни начини. За да изчислим тези индексите или тези стойности тук, се използват ни модели, които създават индексите. По тях могат да следят много добре много добре преживността на възрастните птици, както на младите. Пак няма да влизам в подробности, но може да видите, че тук след 2018 година в рамките на големия проект по миграционния път, преживността на възрастните птици е леко повишена. Преживността обаче на младите птици, на тези, които освобождаваме в рамките на програмата за възстановяване на вида, е значително увеличена, което е огромен успех. И особено в рамките на отложеното освобождаване, което използваме за пускането на птици, там е осезаема разликата между този метод и виждаме, че птиците оцеляват и се връщат. Това намира, разбира се, отражение и в стойностите на тези индекси, които тук са посочени. Връщам се обаче преминавам малко по-на изток. Показвам тук една карта на ареала на вида, а не случайно, поради следната причина. Това е едно проучване, в което участвахме с данни от нашите сателитни предаватели, но както виждате му, и с тук има това с трансекти, миграционни трансекти на птици, които са маркирани не само в рамките на нашия проект, но в рамките на различни проекти от различни организации в целия ареал на вида. Но няма. Картата също се обяснява съдбата на различни птици и причините за смъртност, но аз съм я показвал по друга причина. Египетският лешояд е един от най-добре изследваните видове в лешояди изобщо световен мащаб, един от видовете, с които работят най-много хора, в видовете, може би един от видите,
или единствения вид с толкова огромен и мащабен проект, който някога се е случвал по целия източно-средиземноморски миграционен път, вид, който е много, много проучван и се работи изключително много с него в Италия, в Испания, в Португалия, в рамките на огромни проекти, с много хора, които работят за опазването на този вид и други видове лишайни птици. Обаче, ако сложим всички тези проучвания на глобалната карта на разпространение на вида, може да забележим, че общо взето познанията и работата по вида се простират някъде до източните граници на Близкия изток и след това всичко приключва. Има едно огромно петно, което се е намира на изток от там. И то на карта тук не може да създадете представа, но малко сега ще ви дам по-добър мащаб, за да се създадете по-добра представа. И тук основният въпрос е какво се случва с египетския лешояд в Централна Азия? Или това голямото петно, там където е въпросителната, там където нямаме нищо за него. Въпросът е къде мигрират тези птици, къде зимуват, колко са на брой и така нататък. Въпроси без отговори. Тук съм сложил една карта на Централна Азия, просто за да ви начертая мащаба на региона, за да си го представите. Тук в този по-различен цвят, това е Централна Азия. За тези, които не са правили сметката, ако в рамките на Европа не броите Русия, територията на Централна Азия е точно толкова голяма, колкото Европа. Тоест, колкото всички държави в Европа взети заедно, без територията на Русия. Това е един изключително огромен район, който се простира на хиляди километри във всяка една посока. Един район, в който има доста такива незначителни и доста вели оценки на числеността на вида, които варират между 700 и 1300 двойки в този регион. След малко ще се върна към оценките, за да внесем някои корекции. И друга основна характеристика на този регион е, че през него минава централно-азиатският миграционен път, по който мигрират много хищни птици, и не само хищни птици. Друго интересно за района е, че всъщност освен на огромна територия, но обхваща както пустини, традиционни пустини, такива каквито може да си ги представите, да и стига до огромни планини. В тази част на света са едни от най-суровите и най-големите пустини на Земята и едни от най-високите планини на Земята също. Като тук говорим за пустини като Казалкум, Каракум, Гоби от източния край, Хималаите, големите планински вериги на Тяншан, Памир, Хиндукуш. Едни от най-високите планини на Земята, наистина. И в същото време египетския лешояд е, реално не знаем нищо за него, в тази част от ареала му, която е доста голяма. Огромна, както споменахме, по отношение на територия и на местообитания, които заема. Тук за размер на популацията в Централна Азия, преди малко имаше оценката, която дадох е на база различни оценки, които са правени от хора в недалечното минало, но те не се базират на сериозни проучвания. И по-съвременни оценки по отношение на популацията на вида са, има няколко за Казахстан и за Узбекистан, като за Казахстан популацията на вида е някъде оценена между 200 и 360 двойки, за Узбекистан в Националния екшен план за вида тя е оценена 135 двойки, има такъв план и за Туркменистан, който не е видял бял свят до ден днешен, но там дават някъде 60-70 двойки в Туркменистан. Доколко те са реални е друг въпрос, но това е нещо, което разполагаме и благодарение на тези числа, на тези числености, хипотетични, те ни дадоха ни така добра основа върху местата, на които да се фокусираме. И сега ще ви разкажа малко повече за работата ни в Централна Азия. Тук извън рамките на лайв проекта, но в рамките на друг проект, който. В който участвам, който се нарича Central Asian Vultures Project и обхваща Централно-Азиатския миграционен път. За да разберем повече за вида и за числеността на вида и заплахите, които среща там,
използвахме GPS GSM предаватели, за да маркираме птици между 2021 и 2023 година. Тук в по-нататъчните такива основни статистики съм включил основно птиците ми от 2021 до 2022, но за 3 години сме маркирали общо 19 птици в Казахстан и Узбекистан, като 10 от тях са млади, а останалите 5 птици, за които участват в статистиката малко по-късно, когато ще видите, са птици, които са между 2 и 4 годишни, като те птици са маркирани или в гнездата, на местата, където гнездат в Узбекистан и в Казахстан, или са хващани с капани на сметища в Узбекистан. Тук на картинката може да видите няколко, т.е. една почти възрастна, една възрастна птица и най-отдолу капаните, които използваме, за да ги ловим. Но, както казах, 19 птици за 3-те години, които сме работили в двете държави. Тук съм сложил едни картинки цветни, за да видите птиците. Това са не всички маркирани птици в Узбекистан. Те са малко повечко. И тук са не всички маркирани птици в Казахстан. Те са 6 и всички са млади. Какво открихме? Само допреди 2 години се считаше, че египетска лишат от Централна Азия мигрира към местата за зимуване на Арабския полуостров и Африка. Както виждате от картата, благодарение на проучването, което правим в Централна Азия, разбрахме, че египетските лишари от Централна Азия всъщност мигрират по Централно-Азиатски миграционен път и зимуват основно в Индия и в Пакистан. Успешно за между 2021 и 2023 успяхме да проследиме 14 птици за 23 миграции общо, като средно миграцията отнема 11 дни, което е впечатляващо. Това е много по-кратко от всички останали популации на вида в останалата част от ареала му. Също скоростта на миграция е доста бърза за тези птици, отново по-висока сравнение с всички останали популации на вида. И тук може да видите, че достига почти до 300 км на ден и някои от птиците мигрират в рамките на 4-5 дни между местата за размножаване и местата за зимуване. И друго характерно за тези птици е, че тъй като трябва да прекусат огромно препятствие, което представлява Хиндукуш, която е планина с огромни височини, с над 6 и повече хиляди метра. Те птици летят на, може би са единствените египетски лишари, които достигат до 6000 метра на морска височина, освен те в Непал. Тоест, египетския лишат в Централна Азия лети много по-високо, отколкото египетския лишат в Близкия изток или Европа, защото е необходимо да прекосява много по-огромни препятствия по пътя си. Интересното е, че всички птици използват един много тесен коридор близо до Кабул, който реално разделя планината, и птиците го използват, за да набират височина и да я преодолеят. Както споменах вече, почти всички птици без сена зимуват в Индия и в Пакистан, мнозинството от тях в Индия. Имаме една птица, която зимува в Йемен. Някои от птиците от Централна Азия достигат и до Арабския полуостров, но са значително малък процент. Основната част от популацията на египетска лишата в Централна Азия зимува на няколко места в Индия. Това са най-голям от тях се нарича Биканер, един град в северната част на Раджастан, където по скромни оценки вероятно се намира и най-голямото струпване на египетска лишата в световен мащаб. Минимум 100 000 индивида, които посещение по-рано през годината успяхме да преброиме само на едно единствено място. Имаше няколко големи такива струпвания в щата Раджастан. Едното се нарича Джейсалмер, а другото Джодпур. Всички те са такива големи сметища, където се изхвърлят огромно количество умрели крави и съответно лишарите се хранят там. Не само египетски, разбира се, но други видове лишари, които се срещат в Индия и в тази част в Централна Азия и по Централно-Азиатския миграционен път. Разбира се, е нужна и по-сериозна оценка на тези числености, които зимуват в тези части от Индия, а също така и на по-сериозна оценка на всички египетски лишари, които гнездят в различни гнездови групировки в Централна Азия. Тук
набързо заплахите, които установихме по време на работа с последните 3 години в Централна Азия. Единствената ни птица, която мигрира до Йемен, загина там поради незнани причини. За съжаление, успяхме да намерим човек, който да върне предаватели, да разследва случая. Поради региона, в който се намира самата птица и невъзможността там да влезе някой. Две от птиците бяха ловени в Пакистан и в последствие освободени. Едната ловена от местните власти в Пакистан и е задържана за няколко месеца. След това беше освободена, но без предавателя. Друга птица, която местни хора в Пакистан пак ловиха, но в последствие освободиха уж. Не сме сигурни, но за съжаление двете птици ловени бяха пуснати без предаватели и тяхното бъдещо проследяване е невъзможно, съответно и съдбата им. Алармиращи сигнали за тровене на различни места в Централна Азия изгряват като вероятно една от най-сериозни заплахи за вида и в тази част от ареала. Друг проблем в Централна Азия е свързан с ветеринарно-медицинските продукти, който засяга основно лешояди от род гипс, с известен случай от Индия, но в Централна Азия се забелязва, изглежда като сериозен проблем на някои места. Живот и здраве, другата година ще работим повече в тази посока. И една от основните заплахи в региона в Централна Азия, това е зелената енергия, изграждането на ветропаркове, което те първо започва и в момента дори причинява сериозни заплахи за някои от двойките в места, където се изграждат тези перки. И за съжаление, ефекта, т.е. не ефекта, а въздействие, което може да окажем върху инвеститорите и така нататък, не е много голям, макар и срещите, които имаме с тях. Малко акцент върху сметищата в Централна Азия, за разлика от почти от много други места в ареала на вида, особено ако сравнение с Европа и много места по източно средиземноморски миграционен път, в Централна Азия все още места като сметища, места където се трупват огромно количество египетски лешояди, по няколко стотин, нещо, което е невиждано в нашата част от ареала на вида тук. В миналото е било така, но в последствие с стигането на популацията сме загубили те места, където египетските лешояди са събирали. В Централна Азия това все още е възможно и се виждат. И това са основни места, където следващите години ще ни бъдат фокусирани превозващите дейности в Централна Азия. Тук само малко цифри. Както споменахме, на някои от тези места може да бъдат забелязани, да могат да бъдат наблюдени повече от 300 египетски лешояди на едно място, които са птици, които идват от размножаващи се двойки наоколо, или такива птици, които са неразмножаващи се, прекарват времето около тези сигурни места, т.е. сигурни случаи на храна. Такива места не само в Узбекистан, има и няколко в Таджикистан, които се опитваме да следим през последните няколко години, за да направим добра оценка на числеността на вида в тази част от региона. За да видите колко впечатляващи са тези места, съм поместил и тая снимка на почиващи египетски лешояди, които се хранят на едно подобно сметище. Тук на снимката не са видими всички, но има около близо 90 птици накацали на почивка на тая скала, близо до едно такова сметище. И наистина Централна Азия е едно от последните места, където могат да видите такива огромни струпвания на вида в целия му ареал, с места, в които вида е много често срещан, там където гнезди в невероятни местообитания, с изключително добре запазено животновътство, при перфектни условия и с почти ненарушена и необезпокоена среда. Тук към благодарностите, които искам да кажа накрая, те са по-скоро към Централна Азия. Тук може да видите някои от основните организации и хората, които ни помагат, които подпомагат работата ни в Централна Азия и по Централно-Азиатския миграционен път. И мисля, че това е последния слайд. Тук може да видите и да намерите повече информация за Централна Азия на сайта ни centralasianvouchers.org или на Facebook страницата ни. Ако не сте събскрайбнали, може да го направите, Central Asian Vouchers, и там се стараем да публикуваме всичко ново, което правим и което се случва по Централно-Азиатския миграционен път. За всички, които не са се абонирали за страницата ни на Live проекта за египетска лешояд,
може да го направите. И да следите също новости за работа по източноморския миграционен път на сайта на Life проекта и на Facebook страницата. Благодаря много за вниманието и съжалявам, че се отплеснах малко. Ние благодарим, Влади, беше много обстоен. Има въпроси. Един от които е, успява ли от Светлина Димитрова, успява ли да има достатъчно естествена храна тук или е необходимо допълнителна грижа, като в Кресна за белоглавия лешояд? Този въпрос беше зададен още в началото, когато говореше за българската популация на вида. Мютнат си. Да, извинявам се. В България, особено в Източно Родопи, естествената храна за вида е изобилна. И не само за египетския лешояд, за останалите лешоядни видове птици. Причината, поради която създаваме площадките за подхранване и поради която продължаваме да ги поддържаме, не е самоцелна заради самата храна, а по-скоро за превенция срещу отравяне или за поддържането на отделни двойки египетски лешояди, които са изключително застрашени и уязвими. Като, например, наши последни двойки в Северна България, които са 6 на брой, те живеят в изключително брутална среда, където храната е оскъдна. От една страна, от друга страна живеят в място, което с изключително екстензивно, интензивно земеделие и шанса за поглъщането и изяждането на отровени животни от пестициди и така нататък е много голям. И на тези места се опитваме да създадем. Не само се опитваме, създаваме тези площадки, за да сме сигурни, че птиците в по-голяма част от времето, в което се търсят храна или там, откъдето я вземат, ще я вземат от местата, които ние им осигуряваме. В Източно Родопи едната ни площадка е център, там, където много птици са хранят и ходят, защото е сигурен източник на храна, но много птици, които са по-далече, или дори тези, които са близо до площадката, се намират и на много други места храна. Това е, може би, единственото място в България с толкова добре запазено и екстензивно животновътство и там, където храната е толкова изобилна. Аз споделих един линк. Всъщност, една от площадките за подхранване, изградена от Българското дружество за защита на птиците, е близо до Аврен, недалече от Варна. И там един от местните сътрудници на Българското дружество за защита на птиците направи укритие за снимане на лешояди и други птици. Информация за самото откритие и дейностите, които изпълнява Светлю Цветанов, така се казва, сътрудника на БДЗП, може да видите от линка, който сподели във Фейсбук. Да, тук да допълня, че площадката, особено тази в Северна България, се случи благодарение на Травентура и лично на Светлю, за което сме много благодарни. И тя работи там доста успешно и на нея оцеляват две от най-застрашените ни двойки в България, благодарение на съществуването и така, че да, партньорство и помощта е винаги добре дошла, особено в България при нас, там където видя почти на прага на изчезването и се борим за всяка една двойка, реално. Следващия въпрос е от Веси Шуманова. С коя държава е било така най-предизвикателно да се работи, с кои партньори е било най-трудно да го кажа, да се работи по този мащабен проект, в който аз всъщност имах малко участие, но мога да кажа, че доста от партньорите бяха сложни. Въпросът е интересен и е трудно да се отговори с една дума. Насякъде, с всеки един от партньорите има различни предизвикателства. Само за пример, в Етиопия, например, с някакви години назад са, когато отчитането в Африка, документите в един проект са много важни, макар че никой не обича администрацията, но тя е нужна, за да може да продължаваме да работим. Но отчетите на някои от хората и партньорите в Африка представляват саморъчно написано листче, което едва се разчита. Това минава за финансов отчет.
изключително предизвикателно да се работи с институции на различни места в Африка, например в Етиопия, Нигерия, там където има места, в които има граждански войни, там където работа на терен и изобщо всяка една работа по проекта е изключително сложна заради обстановката. Има много интересни случаи. Буквално може да има отделна презентация за трудностите. Те са много, но това, което един от най-важните уроци, които разбрахме, че когато хората са заедно и си помагат, всичко е преодолимо. И винаги сме разчитали на партньорите ни и на хората, които са в проекта, да си пазим гърба и да един по един по един начин да по някакъв начин да компенсираме трудности с всеобщи усилия да ги борим. Има въпрос от доктор Димова. Дали все още има гнездящи египетски лешояди в Русенски лом? За съжаление няма. Последните 3 години имаме само самотна женска. Мъжкият, за съжаление, изчезна преди 3 години в края на гнездовия сезон. И предполагаме, че няма как да сме сигурни какво се случва с него. Едната хипотеза е, че е загинал, още преди да тръгне да мигрира, поради някаква причина, може би отравяне. Но женската е сама вече няколко години. Русенски лом е най-изолираното място в България, където вида последно останал да гнезди. И едно от местата, където е най-малък шанс да се върне птица, тъй като египетските лешояди имат филопатрия, т.е. тези птици, които се излюпят на едно и също място, на определено място, се връщат да се търсят партньор на това място, където са излюпени. В Русенски лом от вече повече от 10 години почти не е напускала птица гнездата и паметта за това място се забравя в популацията. За съжаление, с последната женска, ако тя не се намери партньор и не почне да произвеждат малки, генетичната памет за това място ще изчезне и то ще бъде завинаги загубено от карта на разпространена вида в България. Така, има от Петър Христов въпрос. Чудесна презентация и увлекателно разказа на Влади. Изпуснах началото и не знам дали си го казал, но има ли вече законодателни промени и има ли осъден за отровна примамка, отстреляна птица и откраднато яйце? Това ни е болната тема. Не случайно и беше голяма борба, усилия, за да създадем и да по някакъв начин да. Няма да използвам много силна дума, но може би да накарам в кавички да Министерство да приеме Национална стратегия за борба с отровите. Тоест, искахме да създадем законовата база, на която, която ни дава възможност да работим по-усърдно с против залагането на отровни примамки, изобщо на отрови в природата. И тя е само началото. И започнах за съжаление, защото за съжаление нямаме осъден човек за използване на отрови и отровни примамки. Нямаме човек с едно изключение осъден за отстрел на птици или за колекциониране на яйца. Тук е изключението с един англичанин, колекционер, който беше осъден от Бургаския съд, но как се сеща, ако глобата беше минимална, ако не се лъжа, беше 1000 или 3000, някой, ако, или тук, вероятно, ако тя спомня, но буквално беше 1000 или 3000 лева или нещо подобно, и просто административна глоба без никакви последствия. Нещо, което по никакъв начин не може да спре някой сериозен престъпник или бракониер, който се стреля, просто няма да го спре да продължи да го прави. Но пък бяха направили много положителни и добри стъпки в тая посока. Най-малкото с стратегията, която вече споменах. Има вътре са упоменати механизмите, по които се разследват случаите на отравяне. Ясна са отговорностите, кой за какво отговаря от държавните институции, има протоколи, има ангажирани, две кучета успяхме да подарим на полицията, които са кучета за борба с отровите. Така че има много, за последните 2-3 години има скока, който направихме напред, е буквално
несравним в сравнение с предходните 20 години, но ни чака още много дълъг път, за да стигнем първенците в този вид, дейности, каквито са испанци, да кажем, където си имат регионалните правителства, си имат служби, които се занимават изключително само с такива случаи, те се разследват, има осъдени хора и така нататък. Но просто това е път. Ние го вървим, но не става бързо, за съжаление. Нас се иска да е много по-бързо и да още утре да бъдат наказани тези хора, но не е толкова просто. Аз да попитам тези две кучета, които са подарени на полицаите, дали са имали вече случай, по който да работят на терен? Работили са по някои от последните случаи на тровене в България. За съжаление, все още не работят много ефикасно и с пълна сила, което се дължи на факта, че те са поверени на полицията, на служители, които реално отговарят и се грижат за много други кучета, работят в различни посоки. И това е един от проблемите. Надяваме се, че в бъдеще те ще бъдат използвани по-ефикасно и целенасочено. И ще си имат треньори, които само единствено се занимават с тях, както е в Испания, например. Там всеки, всяко куче си, освен обучителите, по традиция всяко куче си има водач и те работят заедно нон-стоп. Няма, връзката никой не се прекъсва. Тя е най-важната, за да може кучето да е максимално ефективно и да работи максимално дълъг период от време. Още един въпрос от мене. Всъщност, по-високата скорост на миграция на централно-азиатските птици се дължи на попътен вятър или има някаква друга причина? Най-вероятно причината е попътния вятър от една страна, от друга страна, много краткото разстояние, на което мигрират, им позволява по-ефикасно, по-ефективно и за по-кратко от време, по-кратък период от време да проведат усилието. Тоест, те могат да си позволят да летят по-бързо, да изхарчат повече енергия, защото цената, която ще платят, няма да, няма да над, а, ще, цената, която ще платят реално, няма да им коства нищо. Полагането на повече усилия за кратък период от време е нещо, което могат да, нещо, което могат да, нещо, което могат да преживеят. И съответно се движат към място с много храна. Те имат, знаят, отивайки на там, със сигурност могат да летят по-бързо. Отделно, че в този регион вятъра и височината, на която се набират и от която започва, много по-голяма. Тоест, те летят до 6000 метра морска височина, което е невъобразима за нашите птици. Изглежда брутално, но могат да покрият много по-големи разстояния по този начин, защото се дигат просто по-нависоко. Полетът им е по-ефективен. Въпрос. Благодаря за прекрасната и обстойна презентация. Може би много съм наясно, но към кого да се обръщам или с други думи, къде е най-надежно да се подават сигнали в случай, че попаднем на някакви нередности? Най-добре сигнал да се подават към 112 по протокола, защото като те, подавайки сигнал на 112, те са длъжни да реагират и това е пътя, по който трябва да се случва. И след това машината на държавата трябва да се задвижи, ако имаме късмет. И това е най-правилният, също като граждани, това е единствен механизъм да действаме, ако забележим нещо нередно или нещо, което ни предизвика, което предизвика съмнение. Просто да подаваме сигнали. И от друга страна е много важно и повече хора да подават сигнали, когато има проблем, защото по този начин се натрупва с опит. И в един момент обучаваме системата, че тя е длъжна да реагира. Само да те попитам, трябва ли изрично да искаме нещо като входящ номер, защото на мен се е случвало да подам сигнал и след това, след като проверя повторно какво се случва, сигнал да се окаже, че не е входиран. По принцип, всеки сигнал, който е прият, те по принцип приключват с сигнала е прият. Би трябвало това да е достатъчно. Не знам да, често казвам, не съм запознат с юридическа страна на нещата, дали
устното изразяване на приятия сигнал има някаква стойност след това, би трябвало да има. Той като би трябвало да означава, след като се оказа, че сигналът е приет и е предаден. Защото иначе по този начин те удостоверяват на хората, които звънят, че са реагирали и са работили по въпроса, за който се обаждат. Би трябвало това да е достатъчно. Но ако има юрист тук или някой познава закона, може да каже и да даде по-добър отговор от мен, вероятно. Ми, така, има много коментари, които пишат, че е чудесна презентацията, много са впечатлени. Мисля, че всички се чувстваме така. Други въпроси не виждам. Да направя още една реклама. Страхотен е календара за 2024 на Българското дружество за защита на птици. Ако обичате календари на хартия, препоръчвам ви да вземете за себе си или като подарък точно този календар. Той са снимки на Богдан. Невероятно хубави са и са като украшения за стена или място, където ще бъде поставено. Следете Facebook страницата и на Българското дружество за защита на птиците. Ако посетите Природонаучния музей в Русе, който също препоръчвам, там от пролетта до докато излетат египетските лешояди обратно към на юг, може да се гледа какво се случва в гнездото на провадийската двойка, най-известната двойка може би в света, египетски лешояди. Грижите на родителите могат да бъдат гледани онлайн от сайта на проекта. В общи линии това е от мен. Малко в аванс анонсирам, че ще има още една презентация до края на годината. Тя ще е посветена на скалния орел и ще бъде на 13 декември. Влади, много благодариме. Чудесно беше. И аз благодаря на всички, които се включиха. Не на последно място и на теб, и на Травентурия. И да, в финал, извинявам се, ако съм говорил твърде бързо, или просто в проекта за египетска душа наистина е мащабен и е много трудно човек да го събере дори в 1 час. Буквално може часове да се говорим, но на всеки, който ме е по-интересно, може да намерите имейли, контакти и така нататък. И ако някой има допълнителни въпроси, винаги може да ги зададе. Пък и живот и здраве, предполагам, че с някой от вас ще се видим някъде, някога. Благодаря много.